знай, и най, най-красиви ще сме, знай. Нощта всички ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Май, вече тук е месец май, и най, най-красиви ще сме, знай. Нощта всички ще празнуваме, 12-ти клас завършваме. Хайде с нас да броиме чашите, нека вдигнем само нас, нека чуя, давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Чуя, давайте. Едно и две, аз започвам 5 и 6, и довършвай цяла нощ, до 12 ще броим. Няма по-добри на дансинга, няма край дори за нас нощта. Музиката усили на вас, да празнувам в този час. Няма по-добри на дансинга, кай дори за нас нощта. Музиката усили на макс, но последно брой с нас.
te rokli, neka vire krojkite. Bate Toni Mai, nema kraj s brojkite. Dosta daleče, taja večer je finala. Ala bala, evo lana materijala. Koliko tolkova mili hubavici. Na 17, rano je za novi. Gotovi li sa najveće tarikatite? Če taja večer Mai može i da klatite. Duri da sumne, rano je za sunčo. Aplodismenti za hulikana Krnčo. Mrsni tanci, pazi me distancija. Djado Joksu gleda, ide li vakancija. Seksi rock, li kostiumi od agresija. Taka polučeni se ta fotosesija. Thank you.
sama sam. Thank you.
Thank you.
Žena za brata Sračo, za Zahada, za majka ti, za štati, babo i dešnjaka sada ovo socijalno od Janko. Dobre, tebi na opasnih učenja ti napravi kolega, ajde. Albansko ne dala albans. Nešto orijentalsko, kolegi.
Evo, orientare sam. Jedna vas orkestra desi. Šakto je jako. Jako a kada će reka da sam. Thank you.
За всички гости, които са уважени от гледните и нейните родители, да знаме, че ви знаме добре дошли! Да и живи знаме от гледната, Румяна, може ли ваши аплодисменти? Име! Да сме живи знаме, казваме ли на сватбата, пак да сме така на ли на всички? Добре, дай се слабиш. Айде, бъде да сходи си. Една доломата, така бързо, така да речи, да не знаеш.
Jeja. Deze točki za Borelista. Povdihne na spremljeno. Ajde, kolegi! Ajde. Čega, ače, dvije.
frumoase? Da, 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 da. Haide zi. Asta mă simă și o dorescă. Ima v-am zorșeta la plăcă. Ima puia nu o vizna. Vina se, vina se zima. Asta mă simă și o dorescă. Ima v-am zorșeta la plăcă. Ima puia nu o vizna. Vina se, vina se. Să
семейство и колови. За цялото семейство без изключение. Фактически фамилия. Фамилия Николови. Фамилия! Добре. Сега, добре, какво да бъде Кючек? Кючека София Варна. Одинамо. Айде, колеги. Thank you.
E așa, haide vesele! Za brata Udine specialno, za tvoju sudru, za tvoju sin i za najveće za tebe. Dobre. Sega prodržavame podobre. Kako ti nema problemi? Оригинално ми чека за нас, яко за компанията, за танята го си играем. Знам, че те ще имам, I'm
Da, poți să stăți amul tot drept cu zonia abiturent câte rumeana? Zagrstica? Zaemiu? Zajulica za Nikolajčo? Za vama da je za djada to! Živi zdravi! Sestrata Svetla, sestrata Tanja, za Zeta, živi zdravi! И за всички гости, без изключение и цялата компания. Една гранатска на оригинала. Айде! Să vă mulțumesc.
сте за виновничката, за абитуриентката, за Румяна, специално. За твоите деца много специално. Твоята съпруга, твоята половинка, нормално е. Добре, за фикс петицата най-яката. Айде. Let's go.
Христос. За румяна, зелените родители. Добре. Кючека на Чампо, оригинално. Ама специално за тебе така, не кючек, тежър. Оригинално. Яваш, яваш. И кой каза? Едно, две, с мене. Три, четири, Ce-o trobiu să-mi se șerba, tapce, tapce.
всички гости. Кючета, бъд сми гост, айде! Добре, моите братя!
Sprechiderea, sfinte-o ce m-am țin Sprechiderea, poate că să zic Dar la mea mea Thank you.
Sami idete na? Za negde od Tunina u Specijanu. Za tri ljudice do Šati. Kaka Ceca, kaka Pjana. Baba Pjano. За твоята половинка, се здрави. Един парфилчет, айде, момче. И барабани, на барабани. Барабани са да дойде тиха. А, вика го, момчето, за сама се здрави. Но се бъде го вече да дойде. Thank you.
Комчета, сега като при мене това е ваш човека. Един от най-най-възната панена. Моя приятел Гошо. Поздрав специално за нашия приятел, един от най-яките бизнесмени, най-актуалните, мога да кажа. Поздрав специално за ветеринарката, за Румяна, за нейните родители, специално за всички гости. Значи, нещо хубаво, весело, специално за него Росене. Нещо ще направиш. Един колко човек ще стане да ви изиграе нашия приятел. Това е един от най-актуалните бизнесмени в Златна Панайя. Гошо! Айде, Марко! Давай!
moată supruga, tvoj syn Kalujan. Za Bobby. Неговата съпруга. За Ваня Иван специално. За да може да се свира вечерята, да разстане някаква безвечеря, заемете си местата, през това време оркестъра и операторите ще направят една кратка пауза, да се вземе по-малко въздух. За стъхата, Елена, за сина Забови, стъхата Румяна, за дъщеряка Загена и за Янко Зазета. Айде! Каква песен ще направим в Одес? Anda mudra, vida em moda,
se comesa se vede, te comesa, mi dai ora di dare o barbarità. Živi zdraví, díče, dnes prochodný a mladež. Zabíjte lékaře, tak živi zdravá. Sám do sebe jsou, se živi zdraví. Ale dnes tam večer v Horcane jsme poslali dajka v Dajče, Račubata. Mě opíšeme chora tuto, kdy hrajeme. Ajde!
с 150 лева. Добре, за тях един поздрав да бъде. Добре, нещо весело, давайте момчета. Thank you.
spunem orice ce urai, că o și vezi dragul cu orice. Pe la fața! Dar nu pingearii pe desenul! O bară și ese! O pe la fața! Pe desen! Ivo Dan, od Delia Paca i Čižo Raško, živi zdravi, od Gospod Toviće. Utrovan, teča jače, tebe mangavam. Kjetro pa. Should be there, I'll be there. For the Spania, I'll be there. I'll be there, no doubt. For the Spania, I'll be there. Should be there, I'll be there. For the Spania, I'll be there. Yeah.
кръстите? За кръстника Иван? Кръстника Васко? Кръстника Божидар? Божидаре? Сомагес? Кой да бъде от оркестъра? Якиче? Мръсен? Оригинален? Цепи? Газ? Мръсен? Чаргански, нали Бошко? Чаргански?
За него е приятел, за Иван. Иване, да дадам да се на парче с тебе.